И здравейте хора, аз съм Мусака ВГ, тук е Сера Лукс, Елайт, чорапа оферта. Сега ще не видите така китайца. Направихме го направил чорапа оферта. Чорапа оферта. Смутен си. Тук си пеят някакви песнички урата, още ги малко си почиват. Малко полегато, не искам хората. Аз съм китаец. Виж му навъднялото, бе. Аз ще влея във вратата. Сега малко Сера Лукс да играе. Дай бе. Бъска като бъска. Бъска като бъска. Гука, мама ме записа. Школа за цигулка. Ключове са вечи, тагара тучите, само ми се ези. Аре бе, снима ли това бе? Това не снима. Снима. Ама не като отидеш до него го направя бе. Направи на бъски. Това снима бе. Чакай да си направим друг китаец, сега го направи друг. Не тука е тука. Тука. Си играем 50-то ниво. Нали си с хак бе, що не можеш? Камила, пък Камила. Дай да направим хубав китаец. Толкова такова да бъде такова. Баскетбол. Такова. Кили. Тихо е. Черна тенишка. Тихо. Бело. Такова, такова, такова. Ма не му това пак те бе. Такова. Йоха. Да почна да играе ръченица. Бонди ще бъде. Ама не му това на коня. Чакай бе, мангал. Чакай. Опа. Мускитър. Клоун. Ще почне да лети. Балерина ще бъде. Ще има банан. Да иде. Готово.
Много хубав го направих. Ама същия, а не. Трябва да целиш тия. Тък му съм с такава топка, където и трябва да се цели. Красиво е то. Не можеш. Много им на пеце. Земя, брат. Не ли подскочи? Тихо е. Аз съм по чорапи. Чорапи. Чорапа оферта. Вече ще се казвам чорапа оферта. Тихо е. Май ще си направи името чорапа оферта. Ще минаме свинка. То пазолите, ако иска да бъде. Дай аз да го мина този. Чакай, аз ще го мина. То много ти лаги. Не лаги, то това гледай какво прави. Опа. Не знае на кой свят е. Смутан, трябва да минаш там. Дай. С тия пръсти нищо не видно. Чорапа оферта. Това е. Его Алекс. Его Лайт. Чорапи оферти. Тук. Давай. Точно. Моя китаец е. И пак? Защото те минай така, трябва минеш така, так. Аз се побъркам. Лъпа, ето Не мина. бе, там минеш през тия, бе. Нищо, голема работа. И защо? Абе. Хлуй. Са на тук главата, къде сте? Аз карах и то се метна. Бате, почакайте. Много добър. С тия пръсти. Така се. Много сме богати. Много сме бедни. И всички са хубави. Хубавци. На баба хубавета. Гражданки да стават вече, защото много им на пеце. Сега, какво ще правим? И това е всичко от нас, хора. Аз съм Чорапа оферта. Това е Сара Укси. До скоро.